graffiti on the train. Oh, the graffiti on the train. Oh no, rolled into her life. Oh, the graffiti on the train. Oh, sad, sad, he left his lover sleeping. Rain falls, he's drowning in his secret. Wet streets are quiet as a church hall. Last house where children kick the football. Crossroads, his heart is beating faster. Getting close to ask another question. Marry me, he wants to paint the words on that train. Вечер, Мат. Или не знам дали вие му викате Матио, но аз му викам Матио. Заповядай, виновнико. Добре дошли. Много съм доволна, че още в така началото, в старта на годината, аз направих нещо, което до сега, както сме тук, вече 4-та година, не съм правила. Отворих вратите на тази галерия за фотографията. И направих го съвсем съзнателно и много пристрастно, защото бях изкушена от това, което случайно с Панчо се познаваме доста отдавна, имам претенции, така че съм повлияла до някъде в неговия живот, но видях случайно как си рамкира, където аз рамкирам едни фотографии и бях много приятно впечатлена. И викам, това твои неща са, да, аз си работя, викам, ти си готов. Ако някога решиш, това беше преди година и нещо след. Ако някога решиш, аз съм за. Прави ти изложбата. И това някога се случи. Сега не знам по какъв повод, май аз плаках тук за компютри и така. Но той вика, бе, знаеш ли, май съм готов. Донеси нещата. Наистина бях впечатлена, защото аз видях една малка част от това, което си представих, че може би е направил. И трябва да ви кажа, че и аз започвам да си преосмислям отношението, защото фотографията като изкуство, така както акварела или както всички така наричат водните боички, много несправедливо са подценени от публиката. Значи всеки смята, след като е рисувал с водни боички някога и след като има фотоапарати, въобще всякакви сега толкова средства има за снимане, че това е фасулска работа. Не е фасулска работа, но за съжаление частните галерии много трудно могат да наложат това изкуство и да очакват някаква реализация, защото публиката точно по същия начин подценява, че той няма да си даде парите за фотография, защото едва ли не ще отиде и ще си снеме. Но като отиде да си снеме и когато види, че това въобще не е точно както той си го мисли, и се надявам, и много ми се иска, и така реших, че като съм казала, аз ще кажа и бързо, защото следващата ми изложба пак е фотографска и това вече звучи, нали, почти скандално за тази галерия, но пак е много хубава. И пак е на дебютант фотограф, и пак е на човек, който основно не се занимава с това, ами си стои на компютъра и пише програма. И се оказва какво? Че по някаква случайност на съдбата програмистите в тази галерия ще така имат едно особено добро отношение. Така, това всичко е на шега, но само още една скоба за фотографията. Трябва да ви кажа, че може би само в нашата страна това се случва, защото аз преди много години ходих в Одеса, за да покажа една изложба, която не беше с художествена стойност, по-скоро с документална стойност. И бях удивена как хората, при положение, че билетчето за тролея е 6 копейки, даваха по една рубла, за да влязат, да видят нещо, което чак толкова не ги интересува в един град като Варна, какво било се случвало. Но това беше на поне такива договорености
артисти и аз представих тази изложба. Това, ако в наша галерия, която и да я кажеш на някого, нали, някакъв ход, хората въобще няма да влизат. Ние така се молим въобще да влязат и да споделят всичко това, което авторите правят. Но виждам как руснаците, и слава Богу, че все повече са присъстващи в този град и някои живеят постоянно, те имат онова отношение към фотографията и въобще към изобразителното изкуство, което много не се иска да стане за всички нас като нещо нормално, нещо съвсем в реда на нещата. Така, аз обичам простите думички, но за съжаление направих още един компромис, като предложих на Матьо нашето заглавието, обединяващото на тази експозиция, да бъде един музикален термин. Защото, както така всички знаете, в рекламата тези неща работят. Сега, да, прелюдия от ден на къде, като може да бъде всичко друго, дали начало, встъпление и така нататък. Лично аз бих нарекла тази експозиция настроение, защото тя носи различни настроения в различни моменти от живота на този млад човек. Обаче, ако пишеш, нали, едно заглавие настроение, нали, айде сега пък чак толкова, но виж прелюдия в черно, бяло и цветно. Между другото ни забелязаха така много добри сайтове и така много добре и се запомни тази изложба. И това мисля, че като заглавие, ако вас не ви дразни, ние сме доволни от този избор, защото Матьо го прие, но мога така с ръка на сърцето да ви кажа, че за всичко останало не съм се месила никак. Най-вече за избора на заглавията, дори аз бях много приятно изненадана, не само от така заглавията, които си беше избрал Матьо, но бях много приятно изненадана, когато днеска това беше невероятен късмет, защото тук за един ден стана медийна звезда, медии, които на някой път ги моля, защото има много класни, много специални автори, които са явления в художествения живот, не само на града, на страната, но медиите решават, че това не е толкова важно събитие, има много други по-важни. Но ето за тази изложба, тя се радва на едно прекрасно медийно отразяване и най-интересното е, че този млад мъж, който повечето от вас виждам, че познавате много добре, днеска беше много така интересен в изказа си пред камери и така едни много интересни анализи направи на своите произведения. Обикновено хората, които се служат с така изобразителната техника, казват уклончиво: аз каквото съм искал да кажа, съм го казал, гледайте, оттам нататък ви си го дообяснявайте, на мен ми е интересно какво ви мислите и т.д. Но той си каза какво е вложил и това беше много интересно. И аз ще му дам възможността все пак и той да каже нещо. И е крайно време. Да. Първо едно огромно благодаря на абсолютно всички, които тая вечер ми уважихте. Надявам се това да не е първата, да не е само първата, да има и след това и други изложби, които ще направя. Повечето от нещата, предполагам, сте ги виждали. Други от тях, може би за първи път ги виждате. Сега, като за първа изложба, вълнението ми е достатъчно голямо и ако мога поне малко да споделя от него, нали, с вас, ще е много хубаво. Надявам се всеки, бих искал всеки да изпита такова вълнение, което аз изпитвам в момента. Благодаря на всички, които по някакъв начин са ме подтикнали. Те си знаят тук. Всичките, които са ме подтикнали да снимам и да излагам неща през всичките тия години и които са ме подкрепили. Благодаря и на семейството си, на приятелката си. Просто без вас нямаше да стане тази изложба. Не е само въпрос на мен, но и вие изиграхте много голяма роля. Всеки един от вас е участвал във всички тези кадри.
Вие са ти повярвали, че ще бъде една страхотна, естетска, прекрасна изложба и че те трябва да са част и от това събитие. Друго какво да ви кажа? Също най-вече искам да благодаря на Ваня, която нямаше това нещо да се случи. Много ти благодаря. Благодаря. Това е, че като дойдох във Варна, човека, който ме пое, нали, беше тя. Нали, аз от едно изкуство влязах в друго изкуство, което така в начало трудно си поех дъх, нали. Но наистина просто ми беше много голяма опора, когато дойдох във Варна. Така че надявам и сътрудничеството с нея да продължи занапред. До тук, така както се представяш, аз съм готова да работя с тебе. Въпросът от тук нататък и вие, нали, да не го много чекате, да се вземе на сериозно и да кажа, сега вече стига толкова, нали, да. Тоест да работим за общата кауза. Защото това е обща кауза. Това е много важна кауза. Каузата на изкуството е нещо, за което се струва да се правят много усилия, обаче аз сега имам да изненада за тебе, която се нарича така. Перото! Да, понеже повечето от вас сте за първи път тук, искам да ви кажа, че си имаме един така измислен ритуал. Смятаме, че всички хора, които в днешно време са съхранили творческия ентусиазъм и са съхранили като творци, заслужават адмирации и сме си измислили един клуб на редките птици, защото това са хора с редки качества. И сега вече приемаме и Матио в клуба на редките птици. Това са неговия специален сертификат. Ето ти перото. Благодаря. Носи си го с чест. И нататък вече бъди една рядка птица. И се радвам, че има много приятели от времето, но когато Матио започна. Сме заедно в една галерия и са тук, за да споделят това. Да, наистина радвам се, че виждам хора, които не съм виждал доста време. Благодаря на всички.